Здравейте, приятели, и добре дошли в поредното видео от поредицата Работа с вътрешното дете. В предният епизод ние се запознахме с нашия вътрешен саботьор, а в това видео ние ще се научим как да му противостоим на този наш вътрешен тиранин, който постоянно ни наказва, който ни обвинява, който ни забранява. За тази цел ние трябва да се научим да го идентифицираме, да станем негов страничен наблюдател и слушател. По този начин ние спираме да се отъждествяваме с него, защото след като можем да го наблюдаваме и слушаме, то той вече не е нас и ние не сме него. За тази цел ни трябва едно много важно нещо и то е осъзнатост, че не всяка мисъл, която идва в главата ни, е наша и особено тази, която е пропита с вина и срам. Това трябва да ни стане навик, който да практикуваме всеки ден, така както тренираме мускулите си в фитнеса. Началото ще бъде трудно, но не е невъзможно. Ако нашият вътрешен тиранин се явява като вид съдия, който постоянно ни крещи виновен си, то къде отправя той тази част от нас, виновната? Енергията в нас, както всичко останало в Вселената, не изчезва просто така. И за да си дадем отговор на този въпрос, тук на помощ ще ни дойде друг гений на човешката душа, някой, който не е толкова лекар, колкото мистик и не толкова учен, колкото археолог на колективното безсъзнателно. Това е Карл Густав Юнг. Ако Фройд ни показва това, което се случва в ядрото на нашата психика, то аз и свръх-аз образуват ядрото на нашата психика и те са в непрекъснат конфликт. То Юнг поглежда там, където е отвъд това ядро, в неговото обкръжение, защото той е убеден, че това, което се случва в неговото обкръжение, влияе силно на това, което се случва вътре в него. Юнг нарича това пространство сянка и там се отправят всички наши черти и страни, които ние сме били принудени да отхвърлим, да потиснем, за да сме обичани и приети от нашето обкръжение. Там е всичко лошо, пошло, неприлично. Но паралелно с това, ние отхвърляме и жизнено важни части от себе си. Например, ако са ни критикували, че сме проявявали прекалено много гняв, то в нашата сянка отива способността ни да казваме не, да отстояваме личностните си граници, да бъдем асертивни. Ако сме израснали в строго пуританско семейство, където всеки интерес към собственото тяло се е считал за грях, то в нашата сянка се отправя нашата жизнена енергия, нашата сексуалност, нашата творческа енергия, нашата страст. Ако сме израснали с прагматични родители, които са ни усмивали за нашите мечти, за нашите фантазии, то в нашата сянка се отправя нашата спонтанност, нашата креативност. Вижте, ден и нощ, светлина и тъмнина, Ин и Ян, Ези и Тора, това са двете страни на една и съща монета. Те не могат да се разделят, защото не могат да съществуват по-отделно. Сянката не е хранилището на нашите пороци. Там се съхраняват онези части от нас, за които не се е намерило място на перфектната фасада. Това, което Юнг нарича персона или маска. В фасадата ние имаме една удобна за обичане личност. Това е ученика, който никога не спори с учителя. Това е сътрудника, който никога не казва не. Това е партньора, който никога не се гневи. Но онези части от нас, светлите, които са били потиснати и не са получили развитие, те са започнали да мутират. И така нашата спонтанност се превръща в импулсивност, нашето любопитство в тревожност и натрапливи мисли, радостта от живота в инфантилна жажда за удоволствия, нашата агресия се превръща в пасивна такава или в неконтролируеми изблици на ярост. Но
Най-голямото проявление на нашата сянка, това е проекцията. Тогава, когато ние до толкова ненавиждаме части от нас, от нашата същност, че дори и мисъл не може да ни мине през главата, че можем да ги притежаваме. Тогава ние ги изключваме и започваме да ги виждаме в другите хора. Юнг ни предлага лечение или изцеление на нашето вътрешно дете посредством интеграция. Тоест, вместо да се борим с нашите пороци, да се обърнем към тях и да ги интегрираме обратно в нас, защото те не са наши врагове. Те са нашето съкровище, нашето богатство, което така отчаяно не ни е стигало, за да имаме смислен и щастлив живот. Целта е да се постигне архетипа на божественото дете. Агресията в нейната изначална форма, това е нашата енергия. Гнева, това е нашата сила, нашите амбиции, нашите лидерски качества. В нашата потисната спонтанност се крие способността ни да се радваме на живота, да се смеем до сълзи, а вместо това ставаме сериозни, а живота ни е скучен и лишен от всякакъв смисъл. В нашата потисната тъга или скръб се крие способността ни да развиваме емпатия и съчувствие към другите хора, а в нашия потиснат егоизъм се крие способността ни да задоволяваме собствените си потребности. Сянката е липсващото парче от пъзела на душата ни. Без нея ние сме като дърво, което се бои от калните си корени и иска да покаже на обществото само короната. Но без тези кални корени, които растат в тъмната черна земя, то не може да се изхрани и рано или късно умира. Юнг ни учи да се стремим към цялостност и нарича този път на изцеление индивидуация. Индивидуацията е процес, мили хора, който продължава през целия живот на човека. Ако ние изпитваме раздразнение от някой, нека се зададем въпроса какво ми отразява сега тази личност, коя част от мен, която аз потискам толкова много и не искам да приема, че я имам. Ако изпитваме апатия, нека се зададем въпроса коя част от мен сега иска отчаяно да се прояви, но аз не й давам тази възможност. Работата с сянката е ежедневна, ежечасна практика за това да бъдем честни със себе си. Срещата със себе си изисква готовност, смелост и мъжество. Цялостната личност не е светец. Цялостната личност просто е престанала да воюва със себе си. Така ние вече можем да се договаряме с нашите демони, защото ги познаваме поименно и те не могат повече да ни контролират. Темата продължава. Благодаря ви за вниманието и до нови срещи!